квота, последната останала европейска квота, която може да бъде дадена за Олимпийските игри. Тя е една поименна. Ще бъде дадена на най-високо класираната гимнастичка от тези, които представителки на държави, които нямат досега спечелени квоти в класирането в квалификацията сега. Панайота Литра е едната претендентка, другите две се смятат Лиляна Левинска от Полша и Вера Тогулукова от Кипър. Рускинята получила съвсем наскоро кипърско гражданство. За съжаление, тя стартира с грешка с уреда изпускане. Серия от 5 скока, жетен турнан с огъване, всеки от които по 6 десети. Още една голяма грешка в изпълнение на скъп риск.